Леле, майко! Гард! Гард! И двамата сте с грешен отговор! Ей! В момента ме изкарвате като някакъв човек, който не си... Не, изкарваме днес. Значи аз съм дал пари за тротинетка, за да дойда до тука. Дръж се на позиция. Тияр, не се смей! Остави! И водещия тук ще бе пребит. Стига, нема повече. Здравейте, дами и господа! Аз съм Иван Горанов и днес ще гледате първият епизод на актьорски игри. Ще изправим двама актьори един срещу друг и ще разберем кой е по-добрият актьор. На вашето внимание представяме ви двама таланти, газари, тарикати, красавци, които ще премерят сили, но не на живо, а умствено. На вашето внимание, дами и господа, Гринго Богдан Григоров! Тарам! Или какво ще е тук? Дроп топ, мама. Лева ми го няма. Гринго, кажи нещо за себе си първо, веднагически. Първата дума, която ти идва. Квиз. Квиз, дами и господа! И на вашето внимание, в мое дясно, ваше ляво, пригответе се да срещнете Теодор Каракачанов! Give me one reason to stay here. Back around. Тео, как си? Прекрасно се чувства. Така. Кажи нещо на своя противник. На моят противник мога да кажа само единствено, че не оцели партньора днес. О, той не е оцелил партньора. Не забравяйте да харесвате, да споделяте и да коментирате нашето видео, да видим кои са може би следващите актьори, които бихте искали да видите или въпроси, които бихте искали да чуете. Така, готови ли сте, момчета? Готови сме, по-готов не съм била. Гринго? Да. Искам да видя гард. Леле, майко! Тео, гард! Десен! Ляв! Така, готови са, момчета, се съсредоточете се, защото работата е много сериозна. Ще има няколко рунда. Някои от тях ще бъдат въпроси. Рундовете с въпросите ще са с една точка, а рундовете с предизвикателствата ще са 2 точки. Така че бъдете много готови. Човека с повече точки, както винаги, знаем, печели кола Fiat Multipla! Fiat Multipla, това е най-добрата кола. Нарисувайте пиесата за 30 секунди. Начало! Коя пиеса? Чакай. Той почна да рисува даже. Това беше нарочно да дигне напрежението. Истината е, че трябва да нарисувате метаморфози за 1 минута. 30 секунди, вие докато почнете трябва да свършите. Така, готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Готов! Стоп! Имаме един готов. Дами и господа, нека видим. Ето го, човека се метаморфизира в ангел. Вижте, аз съм малко по-концептуален, защото в крайна сметка ето това летящо човече, което има огромни мускули на двете ръце, се казва вашия водещ Иван Горанов. Всъщност аз в момента правя четки на водещия, за да може всъщност по концептуална линия аз да спечеля този рунда. Момчета, имаме думка все още в тези правила, така че за ваше голямо щастие, поне се справихте и двамата много добре, даваме ви по 1 точка. Сега е време за малко по-интересни неща. Готови ли сте за първият въпрос? Подгответе се да напишете отговора на въпроса върху дъските. Имате точно 10 секунди да отговорите на този въпрос. Готови ли сте? Да. Какво се случва с Орфей след смъртта на Евридика? Отговор А. Той се жени за друга. Отговор Б. Той пътува в подземния свят, за да я върне, но не успява. Отговор С. Той се превръща в растение. И отговор Д. Той се убива сам. Браво, момчета! Вие вечерите по 1 точка и двамата. От тук с по 2 точки. Как ще разделяме титлата? Не знам. Готови ли сте? Айде пак. Да. Още един въпрос. Коя муза в Метаморфози е вдъхновила разказите на Овидий? Отговор А. Терпсихора. Отговор Б. Клио. Отговор С. Ерато. И отговор Д. Калиопа. 3, 2, 1 и... Покажете. Майко мила! И двамата сте с грешен отговор! Терпсихора ли? Не! Верният отговор е Клио. Има такова Рено. Рено Клио V6 Sport ме е любимата кола, която от малък съм искал. Това не сме го говорили. Еми да сте го говорили, аз да не съм виновен. Дами и господа, 2 точки. Да изиграете образ и да го познаем. Образ и да го познаем. Точно така. Първи е Теодор. Как да го изиграем? Както си прецениш. Бог ли ме наказа, да обичам те път с грешница, Бог ли ме наказа. Или дявола прокле го, дами и господа! Аплодисменти!
Гринго, давам ти честа ти да познаеш кой беше това. Но той нарочно няма да каже. Затрудняваме експресията на лицето, която изразяваше докато пее. Чудя се дали това да не Бъди е... честен. Дали не е някаква от фолклорния му ансамбъл. Точно така. Прилича ми на Знаеш го. Вие сте колеги. Откакто започна и ти да правиш чалга. Тони Стораро. Ето го! Тони! Като каза чалга. Аз ти казах. Гринго, твой ред е. Готов съм. Готов съм. Кой е? Това е Деян Неделчев и Кебанът. Не, шегувам се, познавам го. Кажи кой е. Бойко Борисов. Бойко Борисов, браво, браво! И дами и господа, и двамата получават отново по 2 точки. Така че пиши 2 точки, 2 точки за теб. Добре, готови ли сте за следващия въпрос? Готови сме. Коя съвременна пиеса на Ясмина Реза разглежда сложността на взаимоотношенията? Виждам, Гринко им става. Взаимоотношенията? На взаимоотношенията между 3 семейства, които се събират след инцидент с децата им. Отговор А. Големи неприятности. Отговор Б. Вечерята. Отговор С. Бог е любов. И отговор Д. Игри на съвпадения. Отговорът е Д. 3 версии на живота. Понякога превода се възприема по различен начин. Истината е, че верният отговор е Б. Вечерята. Гринго, да! Те се разделиха. Толкова бях сигурен в този въпрос. В пиесата "Мъжки времена" на Тонислав Тураравиченко, главният протагонист Фиксън споделя следните думи към своя баща. Имайте предвид, че това е въпрос с много голяма уловка. Думите са: "Татко мой, думай ми като мъж на мъж, къде се греших с нея? Защо тя си тръгна тъй изведнъж и защо татко мой да продължава да живея?" В отговор бащата отговаря: "Това сърце голямо, на мене ти приличаш. Дано простиш вината ми, че като мен обичаш." Брато, това е чалга песен. Кой Софийски театър е поставен за първи път? Кое е поставено за първи път? Това. Пиесата се казва "Мъжки времена". Да. Но тези думи, според вас, не ви ли говорят нещо специфично? Има ли ги в пиесата? Не мисля, че ги има в пиесата. Тоест в кой евентуален Софийски театър би било поставено? Готов съм. Нямам представа. Ами аз мисля, че печеля. Добре, дай обръщай. Пият? Да! Това е текст от песента на Тони Стораро и Фики, кажи ми като мъж на мъж. Това не е никаква пиеса. Брато, аз го казах в началото. Аз затова казах, не слушайте никакви протагонисти, никакви протагонисти. Готови ли сте? Да. Готови сме. Какъв е резултата от любовта между Нарцис и неговото собствено отражение? Отговор А. Той се превръща в лилия. Отговор Б. Той умира от глад. Отговор С. Той се превръща в нарцисово цвете. И отговор Д. Той се превръща в риба. Готов съм. Дай да видим. Отговор С. Смърт дави се в ръката и след това се превръща в нарцис. В нарцис. Точно така. Ти написа ли го? Де е друго? Не, аз написах П. С е правилно. Отговор П. Какво означава? Какво има на отговор П? На отговор П няма нищо. Ехото замина и той пада и се дави във водата в... Ехото замина? Замина и се удави в една река. И след като се удави, става на нарцис. Как се дави? И е така разцъпна. Ти как би се удавил? Достоинство, брато. Така. Добре, айде сега искам да направите следващото. Написали си точката. Покажете ни ваш скрит талант. Теодор е първи. Само да се сваля гаш. Не знам дали е талант всъщност. Това беше много яко. Гринго, ти си. Покажи го вътрешно. Честно казано, господа, обаче признавам си, че бях по-впечатлен от Теодор. Давам точката на Теодор. Май аз го мога това. Айде направи го, като си толкова отворен. Ей! Чакай. Ей! Чак се изправи. Вижте сега, аз това, че не съм си подбрал това с пръщчето, не означава, ти си подбрал това. Момчета, даваме ви по една точка и на двамата. Коя е основната тема на произведението Метаморфози на Овидий? Отговор А. Любовта и омразата. Отговор Б. Преобразованията и промяната на формите. Отговор С. Животът след смъртта. Отговор Д. Възходът и паденията на боговете. Показвайте. Всички.
По принцип, истината е, че е Б. Преобразованието и промяната на формите. Защото той с това се смя. Да, но реално точно това е цялата метаморфозата. Преобразуването от едно друго, вече всичко останало е като сюжет. Ама това не е темата. Не сме съгласни и двамата. Както и да е, интелектуални въпроси ми задавайте, само че не ми задавайте въпроси, с които някакси има такива улов. Значи аз съм дал пари за тротинетка, за да дойда до тук. Си приложение, платих си тротинетка и от София до Благоевград с тротинетка съм в момента ме изкарвате като някакъв човек, който не си... Не изкарваме. Не изкарваме. Няма такова нещо, момчета, дръжте се на позиция. Не, мога да се успокоя просто. всичко това, което казахте, го знам. Микрофон тук ми дали. Чакайте малко сега. Внимайте с нашото студио. Прекрасно се огледал, какво става въпрос? Айде! Искам да се разберем, аз имам нужда някой да ми плати обезщетение за... Какво обещате искате? На авторитета и престижа. Аз имам агент, който поддържа моя PR. Чакайте! Не се смей! Чакайте! Остави! Стига! Трябва да го чистя! И водещия тук ще бе пребит жестоко. Истината е, че нарочно създавахме такива въпроси, в които те са много можещи и знаещи, но работата е там, че тук въпросите са изключителни подвеждащи. Трябва да чистим. Пазете! Значи харесвайте! Споделяйте! Ще има още много от това. Ще бъде много по-подготвен, ще има много по-истински бой. Ще има боксови ръкавици, ще има щупени носове, ще има разбити зъби. Така че, скъпи зрители, и нещо много важно да не забравим. Абе, живейте си живота, бе. Айде! Стига толкова, стига, не мога повече.